Господин Петков, преди 3 години и половина тук на същото това място говорихме тогава за различни случки от вашия живот, за това какво ви е впечатлило. 3 години и половина по-късно, какво научи Кольо Петков за тези 3 години и половина? Страшно много неща научих. Защото първо това бяха годините на пандемията. Бях си вкъщи, не излизах, нямах работа и четях през цялото време. И това беше един от източниците, от които трупах знания. Това ми даде възможност да се огледам, да премисля и голяма част от преживяното и някои неща да ги проумея, да ги осъзная, защото когато човек е по-млад, повече се интересува от деятелността си, от това да работи, да прави, както аз в случая правех спектакли, пишех книги и така нататък. И сега, когато вече тази работа позатихна, получих възможност да се огледам, да се ослушам и да вникна в живота. Здобих се с повече знания. Предварителният разговор споменахте, че бихте искали сами да си зададете въпрос. С какъв въпрос би започнал интервюто си с Кольо Петков, ако трябва да му зададете един въпрос вие? Бих си самозадал следния въпрос. Какво не харесваш в българина? Отговорът ми е много тъжен. Огледах себе си, огледах хората, които са около мен, хората, с които съм работил, хората, с които живея и открих много лошави черти в българския характер, в българския човек, в мене и в моите близки. Имам предвид близки в работата главно. Неща, които не само не ми харесват, ами направо ме ядосват. Първото нещо е, че българина не иска да кове сам съдбата си. Иска някой друг да свърши това, което той го мързи да свърши. Българина е малко готованец. Мислих си за моя баща. В годините на Втората световна война и след нея, които бяха много гладни години, немотия, малограмотност, липса на информация. Това бяха едни тежки години, които аз помня, това бяха годините на моето детство. Ние живеехме доста бедно на село. На моя баща никога не му мина през главата мисълта, че за семейството ни трябва да се грижи някой друг. Зимата, особено на пролет, когато всичко, житото, брашното е свършило, прасето е изядено, трошиите са свършили и през ум не му минаваше, че някой друг трябва да се грижи за изхранването на семейството. Той и майка ми, те бяха хора, които се грижиха и как сме свързвали двата края, сега просто не мога да си представя колко беше трудно. Тогава имаше реквизиции, т.е. държавата вземаше жито, царевица, всичко каквото имаше, го даваше за фронта на германците, които се биеха в Русия на източния фронт. И тук просто нямаше с какво се живее. Как сме живяли, как баща ми е успявал така да подреди живота, че да оживеем. Деца, семейството, дядо ми беше жив, леля ми живееше с нас. И не само той.
хората се справяха някак си с живота сами. Сега като гледам, ние всичките искаме да ни се дава, държавата да дава едно, второ, трето, на фирмите да дават, на градовете да дават. Всеки чака от някой от Европейския съюз да ни дава. Никой не ще да хване съдбата си в своите ръце и да я изкове така, както той иска да живее. Много не ми харесва у нас. Не знам как е в другите народи. Имаме известна информация. Не мога да кажа, че познавам европейски народи толкова добре, че да кажа, те са по-добри от нас или не са по-добри. Не се ангажирам с такива умозаключения, но съм сигурен, че има държави, има нации, има народи, които правят живота си такъв, какъвто искат да го живеят. Освен това, българина има и една друга много лоша черта, това е, че много обича да лъже. Българина, ако не те измами, той не може да заспи. Вземете избори, измами, вземете матура, веднага се намира как да се измами комисията, как да препишат, как да станем геволията. Вземете на пазара, продават ми чушки, пакетирани, и аз ги гледам хубави чушки, плащам скъпо, вземам ги, идвам вкъщи, разтварям пакета, вътре в средата на пакета сложили изгнили чушки. Българина непрекъснато това го занимава, как да те прецака, как да намери странична вратичка, как да лъже. Това са две неща, които не ми харесват в българина. Според вас на какво се дължат тези две неща? Има ли нещо, което обуславя, че не сме способни да живеем живота, който искаме, че да държиме съдбата в своите ръце и че обичаме да мамим? Какво според вас е причината? Къде може да търсим причината за това нещо? Чувал съм различни обяснения на тези въпроси, давани от по-интелигентни от мене хора, които винаги намират оправдание на това наше поведение. Например, съм чувал, че българина се е научил да краде по време на робството, като крадял от житото на турчина или на чорбаджията, през деня жъне, през нощта краде от ожънатото. Де да знам, може и да е верно, ама това днеска няма основание. Днеска живота е друг. Днеска живота е така устроен, че всеки може сам да изхрани жена си, децата си, родителите си, като се хване с една почтенна дейност, дали е там търговия, дали е производство, дали е занимание с някакъв занаят или пък с изкуство и така нататък. Може да се живее почтенно, ама не виждам такова усилие у большинството българи. Кои са били вашите учители? На кой дължите най-много? Когато бях по-млад и главно в годините на следването си, понеже аз съм следвал дълго, много години бях студент, се учих от своите преподаватели, професори и хората, които ме обучаваха. Аз имам тази такава черта селска. Аз съм любопитен. Искам да науча неща, които не знам. И не се срамувам да кажа, че това не го разбирам и да те попитам как
Как ти разбираш това? И не ме е срам да се получа от някой, дори бил той и по-млад от мен. Сега, на тези години, аз се уча главно от книгите, от това, което чета, което гледам на театър, което гледам на кино, от произведенията на изкуството главно. Защото сега вече имам много малко приятели, такива, от които да се получавам. Един от тези мои приятели е писателят Георги Мишев, с когото съм близък, и той е един много знаещ човек, много преживял и много критично мислещ. И разговорите, които имам с него, а те обикновено са много дълги разговори, винаги са поучителни, винаги ме обогатяват. Имах приятели в театъра, когато работих, от които също се получавах, но този етап вече е отминал. Пред мен стои този въпрос винаги. Да не спираш да бъдеш любознателен. Пети мен за нова информация. Искам тук да разкажа на бърза ръка. Оная вечер прочетах един разказ на руския писател Антон Павлович Чехов. Казва се "Врагове". Този разказ, понеже съм прочел всички разкази на Чехов, този разказ не знам защо съм го пропуснал. В дома на един лекар се случва нещастие. Преди 5 минути е починал 7-годишният му син на лекара. И той е в спалнята, там е жена му, която е потресена. Той самия, бащата, също е сразен от това, което се е случило. В този момент се звъни на вратата и идва един човек, отваря бащата вратата и онзи казва: "Докторе, моля ви, тръгвайте веднага, жена ми умира." Припадна, аз дойдох с кабриолета, за 1 час сме там, моля ви да я спасите. Доктора казва: "Не мога да дойда, защото току-що преди 5 минути почина сина ми, 7-годишен син. И не мога, не съм в състояние." Обаче, онзи нахален непрекъснато казва: "Чакайте, вие сте доктор, трябва да бъдете хуманен, да спасите един живот. Ето, вашия син е умрял. Трябва ли още един човек?" И значи започва страхотни навивки, кантарми. И този лекар в края на краищата грабва чантата и тръгват. След час са в дома на този, как да го наречем, молител, който е дошъл да моли доктора да дойде да прегледа жена му, която припаднала и умира. Влизат в къщата, тишина, няма никакъв шум. И той казва, домакина, казва: "Докторе, вие седнете тук, аз ще вляза в спалната да видя какво става, каква е тая тишина." И влиза, доктора остава, обаче той не е в състояние да извърши никаква помощ, защото той е съкрушен от това, което му се е случило, нали? Тази скръб. И след малко он се излиза от спалнята и почва да крещи: "Курва, мръсница, негодница, избягала." Оказа се, че жена му се е престорила на болна, припаднала. Там е бил един негов приятел. Той го помолил да остане при жена му, за да не умре тя без никого. Той хукнал за лекар. Обаче се оказа, че този приятел е любовник на жена му и двамата офейкали. Този разказ ме порази с 2 неща. Едното, това е тази неочаквана
ситуация, която Чехов създава вътре в половин час е разказа. 7-8 страници. И второ, той разглежда две крайности. Една смърт и една изневяра, да я наречем най-общо. Непочтена постъпка, едно идиотско поведение. Аз си направих следния извод за себе си. Разбрах, че изкуството, театъра, киното, литературата се занимават, голямото изкуство, големите автори се занимават с крайни състояния на взаимоотношенията между хората или крайни състояния на ситуацията, в която са поставени определени герои. Изкуство, което се занимава с дребни факти от ежедневието, политиката, от обществения живот, то никога не може да достигне до големи художествени внушения и до силни емоции. За да въздейства върху зрителя, читателя, изкуството трябва да взема крайни състояния на човека, на ситуацията, в която той е поставен. Някой ще каже, да, то това е ясно. До вчера вечер на мене това не ми беше толкова ясно, колкото сега ми е ясно. Аз се сблъсках с един факт, който ми отвори очите. Аз казвам, за да има голяма емоция, трябва да има крайна сгъстеност, крайна нажеженост на това, което се разказва. Само едно нещо ми стана интересно, това, което казахте, искам да се върна малко. Че казахте, че вие сте били любопитен, защото идвате от село. Това беше интересно. Защо смятате, че любопитството ви по някакъв начин е свързано с това как сте израснали? Живейки на село, цялото ми детство и част от младостта ми мина на село. И там възможността да се развиваш, да се обучаваш, да научаваш за живота много повече неща, отколкото би желал, е малка. Там ти нямаш информация, нямаш среда. Ти няма никога да свириш на пиано или на виолончело или на цигулка на село, защото няма среда, няма кой да те научи, нямаш инструмент, няма кой да те слуша. Мига, в който се открие такава възможност, ти, ако си идваш от такъв живот, в тебе би следвало да се появи любопитство към живота, който те обкръжава. Затова казах, че идвайки от село, т.е. ти си нямал възможности. С мен е така, казвам, аз може би не с всички хора, защото има селяни, които си остават на това ниво, въобще не се развиват. Относно това, което казахте за разказа на Чехов, нека да влезем конкретно в театъра. Какво според вас са елементите на една успешна театрална пиеса? Като започнем първо от драматургията и след това от режисурата. Във всеки конкретен случай би трябвало да бъдат строго индивидуални. За мен елементите са едни, за тебе са други, за колегата Иванов са трети. Има общи правила, но изкуството се занимава с изключенията, както е случая с разказа на Чехов. Това не е ситуация, която се повтаря непрекъснато. Това е едно изключение. Не знам дали го е взел от своята лекарска практика или го е измислил.
това си е негова работа. Но той ни сблъсква с една ситуация, която ни кара да мислим за най-различни проявления в живота, които съществуват. Смятам, че изкуството на театъра е изкуство на събитието. Театъра трябва в пиесата, в постановката да има ярки събития, носители, образи, хора, които се сблъскват, които са от двете страни на тези събития и се сблъскват. Има конфликт. Това е основно правило за театъра. Докато за литературата, както казва нашия писател Георги Господинов, той казва, че ценното в литературата е онова, което е между събитията. Не в събитията, а между събитията. Това също много интересно, но понеже литературата разказва, докато театъра трябва в сблъсък, в кратко време да изложи две гледища, техния сблъсък и техното послание към публиката. А от режисьорска гледна точка, да кажем, това беше на ниво съдържание на... Да, аз лично съм привърженик на това, че режисурата трябва да се изразява чрез образа на героите, образите на героите. Не трябва да бърбори от името на автора. Например, има такива пиеси, в които има четец, който въвежда, който има дълга експозиция преди да почне пиесата и конфликта. Според мене се нуждае конфликта да бъде ярък и да бъде осъществен в сблъсъка на най-малко две гледища. Какви са преимуществата на театър пред киното? Нека така да го кажем. Има ли и какви са? Театъра е изкуство, в което има единство на време, действие и място. Това е задължително. Действието да се развива в определено време, на определено място и определено действие да се случва. Докато киното има повече възможности. Киното може със своите средства, чрез монтажа, да те прехвърли. Аз казах, че помня годините на Втората световна война. Значи киното, ако трябва да правим филм, ще може да ти разказва как Германия е навлязла в Русия и е стигнала до Москва и как не е могла да превземе Сталинград и след това се е стигнало обратно до Берлин. В същия филм да разкажем как Русия днеска е влязла в Украйна, воюва срещу украинския народ, стигнала е до 4-5 области, е превзела и в края на краищата не знаем как ще завърши тая война. Историческият опит ни учи, че завоевателите, Наполеон било, Путин бил, им се натрива носа рано или късно. Възможностите на киното са по-големи от възможностите на театъра. Театъра, това, което казах за войната и филма, много по-трудно, ако не и невъзможно, да разкаже или да разкрие. Ако това са преимуществата на киното, то театър има ли някакви преимущества? Защо хората продължават да ходят на театър днеска при положение, че има кино?
И то вече 100 години. Да, защото пък театъра има свои предимства. Действието се развива в този миг пред очите ти. Артиста играе и ти го виждаш какво играе, как се отнася с своята партньорка, с баща си, с майка си. А киното, знаеш, че това е заснето някъде си във Франция, играл Белмондо или не знам кой си, Депардьо, и това е заснето на лента, то е станало отдавна и сега ти гледаш едно повторение, едно нещо, което не е пред очите ти. Тоест има някаква уникалност. Да. И едното и другото. Едното една уникалност, киното друга уникалност, други възможности. Ти казваш и си прав в това. Публиката, обикновеният човек се интересува пред очите му, например, като пеят естрадни певци, те казват пренебрежително, това пее на плейбек, т.е. записано е, той само си отваря устата, а звука излиза от лентата. Той иска певеца, който пее в момента, той да го чува, да види, днеска му е прегракнал гласа и как звучи. Значи с нощи, ако е препил, тая сутрин или тая вечер ще звучи прегракнал глас, звучи неубедително. Така също и с артиста, който играе на живо. Има това предимство, прави зрителя съпричастник, съучастник. Нали? Той участва в момента, в който се развива това, което се развива. За събитията в Украйна, по този повод искам да ви питам, как Кольо Петков ще коментира неща като изкуствен интелект, въобще като предизвикателствата на съвремието през призмата на човек, който е вече близо 90 годишен. Той с опита на такъв човек. На тази тема не съм компетентен, нямам интелигентност да отговарям сериозно. Аз съм за. Виждам как технологиите, науката, всичко това върви с бесни темпове напред. Ние до вчера не знаехме нищо за планетите, за черните дупки, Марс и така нататък. Днеска вече четем, че се гласим нашите хора да ходят там да правят колония или на Луната. Аз съм човек, който симпатизира фен, както се казва, фен на технологиите, защото разбирам, че това е естественият ход на човешкия прогрес. Иначе другото е просто някакъв инат, според мен, обратното, или тъпотия, своеобразна. Някакъв друг въпрос, който бихте искали да се зададете, нещо, което напоследък ви ангажира съзнанието? Прочетах една книга от един английски автор, писана 20 години, и книгата се казваше "Харизмата на Хитлер". Това страхотно ме заинтригува. Имам любопитство към личности като Хитлер, като Сталин, като Путин, такива диктатори, които искам да разбера как са се родили, как са се развили, как са взели властта, как са стигнали до върха и вършат най-лошото, което могат да свършат. Тази книга обяснява много научно, строго научно, на какво се дължи това, че Хитлер е успял да заблуди цяла една културна нация, каквато е германската. И обяснява с неговата целеустременост, тази яростна гонитба на поставената цел. Поразява своите слушатели, своите сънародници с това, че в една конкретна среда, това е след Първата световна война, когато Германия е победена
Народа има нужда от такъв водач, който да я изведе според неверната илюзията, неверната мисъл, че спасението ще се реши от един човек. Това е много съмнително. Дали единият човек може да реши спасението на една нация? Въпросът, който тази книга постави пред мене е: може ли един човек да направи една нация щастлива, просперираща, благоденстваща, богата и така нататък, така както една личност може да съсипе една нация? Този въпрос нямам отговор. А нямам отговор, защото всичко, каквото така съм чел и съм чул, научил, ми казва, че много е важно да имаме ние водач, който да ни води по правия път. Оказва се, че това единия водач, който води по правия или по кривия път, е много съмнителна работа. Според мене народа трябва сам, чрез, както е измислено това да става, чрез избори, демократичните институции, сам народа да определя своя път, правия или кривия, а не единия водач. Да, това е интересно, защото имате опита на човек, който е живял в различни епохи, да. Нали, демократичната система, първо, че имаш, нали, примерно на 4-5 години имаш ревизия, нали? Да. И второто, което е интересно, че обикновено демократичните държави, президент или там лидера няма право повече от един мандат. Повече от два обикновено. Два. Путин, нали, той го смени. Там нещо направи. Ердоган също. Но това е интересно, да, защото явно тези, които са така, сигурно в американската конституция, нали, само два мандата можеш подред, явно са мислили за това, че явно след там 8 или 10 години човек вече се износва. Не мога да вярваш, нали? Така е, да. Човек се износва. Даже най-умния, най-енергичния и се износва. Властта изсмуква силите на човека, защото властта дава възможност той да консумира всичко, което има да се консумира, да командва, да има пари, да има богатства, мадами и така нататък. И в края на краищата, сега като гледам нашата тук политика, цялата тая неразбория, която цари в българската политика, си казвам, то, че е кофти. И тук сигурно станахме за смях на цяла Европа. С тия безкрайни избори не може да се направи правителство, няма кой да управлява, никой не ще с никого да управлява и така нататък, и така нататък. Но от друга страна си казвам, може пък да е за добро. Може, тая лошотия, тя се натрупва и в край на края ще се взриви накрая и дано се надяваме, че дойдат хора, които да бъдат по-добронамерени, по-желателни да управят съдбата на народа. Да, и аз точно ще да ви питам точно да коментирате съвременните събития в България. Да се върнем на властта, защото темата за властта е доста често застъпана в доста класически произведения и театър има доста какво да каже на зрителя точно относно това какъв първо за стремежа към власт и второ за това как те покварява властта, която имаш. И ако може малко да доразвиете още повече според вас, какъв е механизъма на човек, който иска власт и получава власт? Възможно ли е човек да каже в един момент окей, помадрях и искам всичко, имах всичко, което искам,
стига ми толкова власт, или властта е толкова опияняваща, че неминуемо следва трагедия? Много интересен въпрос задаваш. Виж сега, четах една книга, в която един журналист, Михаил Топалов, взема интервюта от Атанас Буров, известният наш банкер, който след 9 септември е интерниран в Дряново, и този журналист отива и взема интервюта от него. И го пита много най-различни въпроси, но въпроса, който ти ми задаваш. Той казва: кажете, кои са великите българи според вас? Пита Буров. И Буров казва: Левски, Ботев, Бенковски, Волов. И спира до тук. И този Топалов казва: Левски, Ботев, Бенковски разбирам, но Волов? Защо Волов? Волов е един деец на априлското въстание, но той не е такава личност, която да остави трайно впечатление. И какво казва господин Буров? Волов е определен за главен апостол на 4-ти революционен окръг, а Бенковски е негов помощник. И когато отиват в Панагюрище и започват това става в Букурещ, когато отиват в Панагюрище и започват подготовка на въстанието, Волов изведнъж разбира, че Бенковски е човека, който може да води народа на борба. А той е учител, интелигент, завършил в Прага, роден в Шумен, разбира, че той няма качество да бъде водач. Той може да бъде помощник на водача, съветник, асистент, какъвто искаш, но не водач. И затова Буров го слага между 4-мата велики българи. Сега имам един афоризъм, съм написал, много е краен, но ще ти го кажа. Голямата политика е за големите негодници. Имам предвид не само Хитлер и Сталин, но и по-малки негодници, които са били начело на народи, които са водили движения, войски, чети и така нататък. Да бъдеш начело, това е една, бих казал, трябва да бъдеш погален с Божията ръка, какъвто е Левски. А мнозина от тези, които са били водачи или сега искат да бъдат водачи, имат желание главно и единствено да яхнат властта. Пиесата Хамлет има реплика: светът е затвор и Дания е най-лошата му килия. Това го казва Хамлет. Разбирай, че който иска да бъде най-отгоре, трябва да има достоинствата за това. Но това се случва много нарядко. Обикновенно там застават разни негодници, които говорят, че искат да направят всичко за доброто на народа, а всъщност искат да яхат народа. Във властта има нещо много особено. То е възможността на един човек да създаде впечатление, че той решава всички въпроси на всички хора. Това е абсолютно невъзможно. Например, аз наблюдавам в театъра, понеже дълги години съм в театъра и съм минал през различни директори на театъри. Сега, като се връщам назад и ги
прелиствам един след друг, виждам, че дори едно такова малко предприятие, учреждение, каквото е театъра, директора не може да угоди на всички. Ма даже и да иска. Защото има хора, които искат. Например, има хора, артисти по професия, които са станали директори и те искат да угодят на своите колеги. Да, ама угаждайки на един, засяга интересите на другия. Дава на този работа, он е недоволен. Повишава заплатата на този, аз съм сърдит и не му говоря. Назначава за артистка жена си, всички други артистки са недоволни. И така нататък. Даже това не може да стане, а камо ли властта. И за съжаление сега в България виждам точно такъв процес. Тези, които се боричкат да стъпат начело, те са все в името на народа, а виждам, че всъщност е в името на властта. Искат те да управляват. Това, което те казват, то да става, а не това, което народа иска. Много ще е трудно да излезем от тази ситуация, в която ни поставиха. Надявам се, дано пък нещо стане, ама най-вероятно е да не стане. Уви, това е така. Според вас, какъв е оптимистичният сценарий за близкото бъдеще на България? Само демокрация. Правото на мнозинството. Каквото каже мнозинството. Нали, в България има такъв проблем. Нека да бъдем откровенни. Част от българите не желаят да бъдат в Европейския съюз, искат да бъдат в Русия или с Русия. Ами ако мнозинството реши, че България ще върви и с Русия, няма изход. Ще идем там и ще живеем така, както живеят руснаците, беларусите, арменците, грузинците и така нататък. Това ни чака. Ще ходим войници, ще се бием, ще умираме, ще гладуваме. Само това е оптимистичният изход. Демокрация. И последен въпрос, ми се иска пак да обърна към вас. Какъв последен въпрос бихте си задали? Бих се запитал, ако аз бъда избран от мнозинството и бъда поставен, примерно, да бъда в висшата власт, ще се държа ли така, както сега говоря, че трябва да се държат държавниците? Ще бъда ли негодник или ще бъда почтен? Сега ми се струва, че бих бил почтен, но нямам власт. А когато имам власт, дали ще бъда почтен, един Господ знае. Благодаря ви много за това интервю. И аз благодаря.